Добре, Джимми, мой човек. Яко си изтурмозен ти, приятели, обаче няма как. Продължаваме напред. Продължаваме напред. Да, Лобен, Томи, не знам си какво. Добре, това ще има пуцане, така че в такъв случай ще ми трябва помощта на Хари. Няма да е лошо, тъй като нямам достатъчно патрони. Или пък не, може да отида в някои от обикновените магазини и гъншопове. Ето тук има един. Аре ще отиме в обикновения вир. Защото имам чувство, че при Хари не всичко може да се зареди, макар е най-голем, макар и да е най-големия магазин за амуниции и оръжия, но всеки път трябва да се ходи до там и е много дълго. Макар че аз, съдейки по това, че до голяма степен съм опитен играч в мафия, нали знам как прогресира играта, мисля, че и с по-малко патрони бих могъл да се справя с една мисия. Но в този случай играта е изключително съсредоточена върху таймера, не толкова върху мисиите, тъй като е DLC-то е свързано с ранглиста най-вече и такива неща. И таймера е включен в почти май във всяка мисия. Да не казвам почти, ами да, във всяка мисия. И тогава няма време да се мутаеш. Макар че аз точно това обичам. Много обичам в игрите да се мутая. Просто се разхождам. И максимално да взимам от една игра. Айде, приятелю, я да видим в този скромен магазин какво има за нас. О, дедо. Are you looking to buy a gun or you just need some ammo? Well, you can shop here anytime. You can shop here anytime. Това ме кефи, къв акцент има. Само пушки ли имаш, бе, пич? Помпи, момпи, това ли е? See you later, guy. Хубаво, добре. Не взех кой знае колко неща, ама какво направя? Не ми се ходи чак до Хенри, до Хари. Обаче сега ще видите, може да се изложа на тази мисия и след това се налага. Което означава двойно по-дълго време. Макар че времето по време на игра няма значение. Добре, започва тук мисията. При това обаче искам да си огледам амуниции и заобщо всичко. Да презареда някои неща. Добре, имам всъщност. Мисля, че ще се справя. Хубаво, добре, май ще се справим. Айде, скачаме да видим какво е. The lobotomy killed the consigliere. Много интересни думи има тук, които трябва да си ги запиша аз. Не съм ги научил. Това близко ли е, бе? Това е доста близко, бе. Нищо. Я рипай в колата. О, ще го следваме тоя малумник. Обичам ги тия работи. Добре да е, добре. Бягай, бе, глупакове. Изчезвайте, бе, ей. Ах тия как ми пречат направо наистина. Добре, то бяга. То бяга, пич, аз трябва да го настигна. С тази бърза кола ще го смачкам. Просто е сега директно го цепа. Как завива надясно ли на къде? Ах ти! Проклет Никола. Шибни го. Ти мафиоти няма ли излиза да ме мачкат нещо да ми правят? Абе, изчезни, бе! Леле, проклетио!
Майко мила! Леле, братче. Добре, това беше на късмет всичко. 100% не е на умения. А то го убих, бе. Супер. Ах, леле, тия как ме стрелят. Газ! Пали тая кола, пич. Пали, молим ти се. Пали, защото няма. Тия сега ще ме подберат. Ще ме направят на нищо. Мале, на мен пътя ми е назад ли, бе? Нямаше да заобикалям някакси и това е. Сали трябваше да има точно тук барикада, братко. Не, не, махни се, махни се. Ах, това забиеш ли се един път някъде? Просто няма, няма правия после. Бягай го, пако. Добре, че той кара. Няма никой друг до него. Ох, леле! Не ме бутай, разкарай се, глупак. Само си стигна аз до мястото. Леле! Леле, как ме ядосват. Само си стигна аз до мястото. Слизам и ги смачквам. Толкова ме ядосаха в тази мисия, че просто наистина. Изобщо просто един път, като се набиеш с тази кола някъде, просто си свършен си. Беги, беги, беги. Ей, то нямаш ни патрони, нито нищо. А тия тапаци да идват по-бързо, защото вече ме ядосват. Ама наистина ми късат нервите. Тие откъде дойдоха, бе? Какво става тука, бе, хора, бе? Тия мафиоти ли какви бяха? Откъде се появиха? Леле, я дай ви да сейвам играта, по-по ще се оправя в другия епизод. Добре, да речем, че мисията е изпълнена. Пък вече какво ще правя след това, ще видите в следващия епизод.